Здравейте! Днес ще ви покажем късни хибриди царевица на Дякалп, които заемат основен дял в производството в нашето стопанство. И за трета поредна година късните хибриди царевица се представят отлично спрямо ранните хибриди. Това, което наблюдаваме в късната селекция на тези хибриди, в развитието на растенията, мощна коренова система, устойчивост при високи температури, изцяло изпълнен кочан, прекрасно озърняване, устойчивост на болести и оттам съответно и устойчивост и спрямо инсектите. Качествените семена с висока кълняемост, с висока кълняема енергия, поставени в подходящи условия, възстановено почвено плодородие, в подходяща температура, въобще всички условия, които са благоприятни за бързия старт на растенията, подкрепени с биологични продукти, щадяща защита от плевели, хербицидна защита. И всичко това дава отлични резултати в крайния завършващия момент. Въпреки високите температури през изминалата година и предишните години, при хибридите Дякалп наблюдаваме изключително добро опрашване, озърненост на кочана, изцяло устойчивост на растенията при високи температури, в дефицит на влага. Ето как изглеждат кочаните от това поле. Не са много големи, но са плътни. Зърното е изцяло изхранено. Озърнени са догоре. Плътно, здраво зърно, прекрасно. Ето сега е дълбочината на зърното. Прекрасни зърна. Едро зърно на фона на тази година, на всички условия през годината. Мисля, че сме постигнали прекрасни резултати.